с цветовете на трибагреника полетяха към небето в чест на патронния празник на училището. Шуменското начално училище Княз Борис I отбеляза 111 години от създаването си. С много игри, песни и настроени, 340-те ученици и техните преподаватели отпразнуваха патронния празник на любимото училище. Празникът започна с тържествено посрещане на знамето на училището. Днес отбелязваме 111 години от създаването на начално училище Княз Борис I. Нашето училище. Училище, което е символ на духовност, традиции и дръзновение. От дядовата пушка, от дядовия кон, от бабините приказки чудесни. Директорът на училището Валерий Георгиев поздрави възпитаниците на школото и техните преподаватели. Аз виждам в цифрата 111 една символика. Символиката първи в учението, първи в игрите и първи в културата. Това е нашата цел, която ние преследваме във всеки един учебен ден. Директорът награди учениците, които се представиха най-добре в отборните игри и състезания, посветени на патронния празник на школото. За емоцията да си ученик в училище Княз Борис I разказаха третокласничките Теодора, Полина и Стела. Аз обичам моето училище, защото тук намирам приятели, намирам учителки, които са най-добрите на света и искам това да, да уча в това училище завинаги. Аз обичам това училище, защото тук учителите са много добри и искам това училище да бъде до 12-ти клас, а не до 4-ти. Аз харесвам нашето училище, защото стаите са ни просторни, госпожите са страхотни и тук се забавляваме, не само учим, но спортуваме и играем.